Здравейте на всички, които ме гледате. Какво правиш ти, бе? Мангал. Изчезвай тук, е. Ти по майката. Аре, изчезваш ти по майката. Добре, това прасе, не знам откъде е дошло, сигурно отгоре. Както виждате, аз съм си направил стъклото. В смисъл, направих си горната къща, тук сега малко ще поукрасявам. За целта мисля да сложа и това и това. Ще си украся къщата. За сега не знам какво ще правя. Даже такова къщата основно. И така. Перфект. Не знам, що е на едната страна. Да, това. И ще направя още един етаж. Който ще се честве за дома, естествено. Извинете, но съм болен. Мисля да е на толкова етажа. Пред вас. Да, на толкова ще е. Какво ви питам? Няма ми отговорите. Намерих санд, направих си това. Сега ще отида за още такова. Ще взема стъкло. Тук мисля да ви втория етаж, тук третия. Мисля да ви само 3 етажа. Ей, шибан скелет, ще бъде цивето. Отивам долу. Бе, съм овца. Стигаме, бабе. Бе, съм педал. Не мога. Сега вече е ден. И нямам. Тук ще си направя брадва. И отивам за дърво. Сега тук така ще таком. Ще набера дърво. Както ви казах. Така, взех си дърво, отивам да се направя покрива. В следващия епизод вече напълно ще търся думата диаманти. И
това ще е вече. Аз си направих къщата всичко. Само да ще търся. Да, това е. Мисля тук и да се сложа трудната клас. Че кефи. Не, няма. Тук ще е само от честване. И да ще направя един крафтинг тейбъл. Ще ми чак долу има мързи. Сега ще направя 2 честа. Тук ще е нещо като честрум. Само че за сега ще сложа само един, т.е. 2 честа. Един от 2 честа. Да, защото нямам повече дърво. И сега ако да правя, ще отида за дърво. Това ще е епизод... Тук закопах дърво. Епизод... Не знам кой е. Сигурно да знам. Май 4. Забрах. Май 4, да, наистина. Ще отида в мината. Така 2 етажа вече е напълно добре. Къщата ми. Мисля тук и те да сложа. Да, те ще ми. Тук имам... Да, ще направя това. Чест. Още един. Не, ще се направя колкото мога. Седем честа. Аз мога да почвам. Сега тук... тук ще сложа 4. Тук също 4. Тук е 1. За сега. Той ще ми нещо като честрум. Сега отивам в минута. Да, сега съм взел лапса Азури 16, който е долу-горе добре. Отивам в минута. Да покопам пък код зима. Поркито умря. В не знам си кой епизод. Май то. Май миналия. Не, няма да гръмниш крипър. Съжалявам, но това вече е досадно. Без глупак. Само ще си осветя, че лава ще ми трябва. Ще остане. Ти ще го направите. Аз тези материали ги имам, тъй че не читвам много. После, ако искате, ще ги махна. Да ви кажа, че не ми бърка. Не ми бърка. Сега тук кода копам. То скрипър, не го ли убил, бе? Сега лапс Азури. Горе е добре. Да, тук ще свърши без овцата Пешо епизода. Надявам се да ви е харесал епизода. 4 май. Да, 4. Ако се бъркам, извинявайте. И
Абонирайте се.